Здравейте, не сме се виждали от много отдавна, обаче поводът този път е страхотен, защото току-що излизаме, както е ясно, от прожекцията, медийната супер топ хипер секретната прожекция на Star Wars The Force Awakens, което е Силата се пробужда. И ние се пробудихме и след феноменално якия епизод, който ви приготвихме преди половин година, може би, или нещо такова, където обсъждахме оригиналната шестология, хексология, сега тук същите елементарни частици сме се събрали, за да си кажем мнението, как ни идва за Силата се пробужда. Започваме. Благодатното студио на Киров High End, отново тук сме аз, Елфа и Светли, и кънтовете Дринов и Благой, не помня кой какъв беше. Един от тях е Кайло Рен. То Розенкранц и Гилденщайн. Да. Здравейте абсолютно тримата всички. Привет, привет. Hello. В опита си да не ви спойлваме много, все пак ще предупредим, че ако не сте гледали въобще филма, възможно е тук така да пуснем от крачова или от ръкава, нали, да се появи няма някой да спойлър. Няма да е нарочно, обаче е. Внимайте се, пак знаем кой умира. Вече. Да. И така, нека да започнем с Благой. Какво ти е? Да, Благой, зумаки. Започни с обобщи си мнението за филма. Обобщавам си мнението. Няма как да няма спойлер, защото не мога да се обсъжда конкретно филма и да не ги кажем нещата, но аз отидох да гледам, очаквайки, че филма ще ми хареса много. Хареса ми, но не колкото очаквах. Исках да ми хареса повече. Почти всичко, което този филм се опитва да бъде, го постига всъщност реално. Аз нямам проблем с целите на филма изобщо. Смятам, че цялата идея на Джей Джей Ейбрамс да направи филм в тона на Нова надежда е постигната от до. Даже си говорихме, разбира се, в междучасието, че вкарва елементи и от другите филми, естествено. Но за мен това е едновременно и плюс и минус на новия филм, че той е прекалено, може би, другата крайност на приквел-трилогията. Приквел-трилогията, която беше много различна, нали, като стилистика, като история, нали, някакви наблъскани неща имаше вътре много, много дигитална. Тази е много ретро, в добрия смисъл на думата ретро, но за съжаление прави по-скоро ремейк на Нова надежда, без да вкарва някакъв наистина нов, подчертано индивидуален за себе си, за тази нова трилогия, която започва начин, маниер на разказване. Иначе разказвам брилянтно, аз пак казвам, за мен това е добър филм, просто исках да бъде по-различен филм. Двете трилогии до сега, едната не беше добра, другата беше, или едната, да кажем, че има много забележки към нея, ние сме апологети на прикол трилогията, но разбирам хората, които имат забележки. Ако тук имаше един трети облик на тая сага, както имаме два отделни облика, щеше да е по-интересно за мен. Може би щеше да е по-рисковано, видяхме как Лукас направи една прикол трилогия по-различна, но тя не се хареса, различното не винаги е хубаво. Щеше да е по-рисковано, сега той е направил Джей Джей Ейбрамс филм, който ще се хареса от много хора, вероятно. И някой като мене може би ще бъдат леко разочаровани, че няма нещо ново. Това е много яко, обаче ако все пак продължи и се задържи новата трилогия, третата трилогия в стила и, нали, подчертавайки най-добрите неща от първата трилогия, много по-лесно може да изолираме епизод 1, 2 и 3 и да си останем да си гледаме от 4 до 9. И това да е най-яката междузвечна история. На мен ми се искаше този филм да обедини двете трилогии, а той не го прави. Ами няма как да го обедини, защото ако включи елементи от първата трилогия. Има добри неща, които можеш да вкара. Това според мен е очевидно е. Значи връзката между първата трилогия и новата трилогия там на Лукас е толкова яка, че като гледаш 1, 2, 3, 4, 5, 6, просто се вижда, че това е едно нещо. Това идва малко по, но според мен този филм е началото на новата трилогия, за новото поколение. И понеже Star Wars е толкова важно, те просто не можеха да си позволят да бъде различно. Това беше тотално, ние ще ви предложим това, което искахте, и аз се надявам от тук насетне, след като всички получиха и вече са по-спокойни, следващите епизоди да са различни. Дано да е така. Това, дето казва Була. И четох само заглавия последните месеци, чета заглавия, не чета кой участва. По трейлери гледам, но заглавия чета, че Лоренс Казан каза, че на Райан Джонсън филма е нищо, което до сега сме виждали в Star Wars, което за мен е голямата надежда. Супер. Много се надявам, че Райан Джонсън ще направи такъв character-driven, по-обран от към екшън, здраво, нещо различно. Ще видим нещо различно със сигурност, не знам в каква форма ще бъде. И се надявам това, което... И моите забележки. Имахме някакъв ред да говорим, така и така съм започнал. Моите забележки са... Същото аз не съм сигурен, че то е фен-сервис. Е добре за трилогията.
и това, което Бла каза, в желанието си да задоволим така феновете, да бъде онова, което всички помним, това, което искахме да бъде новата трилогия, приколите, но не се получи. В желанието това нещо да го направят, са изпуснали елемента с новото. Не само като визуално новото, но и сюжетно. Това спомена, предполагам, че и други ще го споменат. Доста голяма част от историята е общо взето копия не само на целият филм надежда. Е фен-сервис. Не е филм с фен-сервис вътре. Той самия е целият е фен-сервис. Но и аз това казвам супер. Значи в идеята да направиш нещо така да прилича на старото, си загубил новото. И това сигурно вече може да са го прочели някои хора в ревюто. От тази гледна точка, според мен, новата трилогия, епизод 1, е по-як в това отношение, че беше ново. Някакви война, светли, ужасно, отвратително, да. Тук това е света, който познаваме. Окей. И той ще се върже, нали, защото това продължава. Това с Боя също си говорихме, че много от Вселената не я видяхме. Пак се върнахме на този ограничен... не беше Outer Rim, защото нали, го запратиха по едно време на война Outer Rim, но то бедната част, това на бунтовниците, които живеят в така в бедност. Не знам, що ми е влезло. Камерния да Star Wars. Да. Не е това централното Коросант с лъскавите, с роялти, с хубавите неща. Пак бяхме върнали, в това отношение се връзваше, но можеха да покажат нещо повече от разрешението. Да окей, човек, знаеш какъв ми е моят пример. В първата трилогия, точно заради прекалено красивото, окей, нали, тогава просперирало, не е имало такава вражда, макар че пак са водили някакви битки и всичко това не е положително. И след като е видял, че е фейлнало това желание. Но то не е фейлна. Напротив, е фейлна жестоко. Сред определена група хора фейлна. Нимай, вие сте единствените полугерки. И фейлна по отношение на определени елементи. Актьорски игра, драматургия, каквото искаш. Не, те са бонус фейлове. Не фейлна по отношение на това. И сега ще кажа нещо велико, което, например, липсва в тези. Как се развива Вселена, дето ти искаш по... Как се развива Вселена? Ми във втория епизод, например, виждаш дискотека. Виждаш закусване. В третия имаш опера. Е такива, които са като в Woody и Max, древни елементчета, които правят света малко по-богат. А тук пак сме на същото... Окей, просто ти казвам, че има варианти една да се малка, развие. Една малка скоба искам да чуя на едното на светли. Една малка скоба само. Първата трилогия, която е, окей, да кажем, приквел трилогията ти е една епоха с преминаването към тъмната страна на Анакин. Се затваря един цикъл и започва друг. Оригиналната трилогия ти е нова, това е бунтовническата ера. С приключването и със смъртта на император приключва нова ера. Аз не виждам започване на нова ера в момента. Аз виждам същата епоха от оригиналната трилогия. А има скок във времето, има скок в събитията, има много предистория между 6 и 7. Не виждам тая промяна в новата епоха. Това е моята основна забележка. Напротив, между епизод 3 и епизод 4 имаш приблизително същия скок, даже да не му кажа същия скок. Променя се режима, ордера се променя. Разбираш, това променя и целият environment. Това искам да кажа. Тук това ми липсва при промяната между 6 и 7. Защото между другото скока между 6 и 7 би трябва да е голям. Имаш много голяма драма в шестицата, когато умира на империята. Така, в третата Анакин става Дарт Вейдър. И вече в четвъртата вече империята е империя. Те не ти обясняват колко яко се развива империята. В следващия момент, при завръщането на Jedi епизод 6, правят каквото правят. Дарт Вейдър дефит, император дефит и така нататък. Няма нужда да разбираме колко е страдава империята и всички ти кораби са. Не искам всяка момент, точка, имаш ни ордър, искам самия свят да... Как беше? First order, самия свят да е поне малко променен. Това искам да кажеш нещо друго. Но Светли, изгаряш Джовани. Аз съм предпочитам да видя рециклирана идеята и то направено преди fucking awesome, отколкото да рискуват с нещо. И то наистина, когато абсолютно всички са вперили поглед в тебе. Fair enough е, да. Ако в епизод 8 и 9 вкарат някакви новости, файн, защото между нова надежда и империята имаш много голям скок като нещо, което се случва и като и визия, и като въобще всичко. Кажи сега, Светли, ти как се чувстваше? Видяхме как Светли се разплака. Защо? Защото емоционално го е приема. Не само... Защото Лукито имаше нова прическа.
Честно да си кажа, аз отидах да гледам филма без да бъда с пренавити очаквания, защото разбира се, както всички ни останали, гледахме по няколко пъти трейлерите, но съвестно се пазех от всякакви допълнителни информации, не за друго, а защото исках да ми е чисто възприемащо съзнание и бях изключително спокойна преди началото на епизода. Даже се учудвах сама на себе си, какво ще се случи. И в един момент се оказа, че най-хубавото нещо за мен е станало и е факт. Просто Джей Джей Ейбръм се успял да възроди това усещане за уникалност, изключителна история и майсторство в показването им на екран, така както дори не съм предполагала, че би могъл да го стори. Именно поради тази причина беше емоционалната ми реакция беше в знак на възхищение от майсторството, което са постигнали. И понеже да направиш такъв тип хем реверанс към старата генерация хора, почитатели на тази сага и на тази легенда, хем да изкефиш максимално, защото аз съм сигурна в това нещо, младата публика и аудиторията е толкова колебливо вариация да можеш да го постигнеш, аз съм наистина свалям шапка на този човек. Изключително благодаря ти, Джей Джей Ейбръмс. Наистина ти благодаря от цялото си сърце. Аз точно това си мислех сега, докато си говорихме за филма. Всъщност, много съм доволна от това, че живея точно в това време. Защото бях достатъчно голяма, за да се изкефя истински фенски на оригиналната трилогия. Също така бях достатъчно все още млада, за да мога да възприема тинейджерското изпълнение на Джордж Лукас с приквел трилогията и с цялата тази натрупана впечатление, информация, емоции, всичко каквото си пожелаеш, това ми идва като подарък. За Коледа. Това е прекрасно. Това, което Светли казва, е прекрасно. Аз съм много съгласен с нея. И това, което тя го усетил, аз, макар не толкова силно го усетих аз също, Ейбръмс е и първият човек, който е фен на Star Wars, режисиращ Star Wars. Нито до сега не се е случвало. Сега така, както го казваш, надявам се да не се превърне примерно след 100 години да има епизод 69 и някакъв друг режисер. 69? Не, 69. Добре, случайно ми дойде. Аха, не е случайно. Искрено се надявам да приключат с деветката. Знам, че ще ми цъкате, това е нормално. Не, бе, 12 са окей, ама. Че Ейбръмс като открива, аз много исках да разбера как той ще открие кадъра. Ето сега тук започваме с някакви умерени спойлери. Как започва Star Wars? Star Wars започва с един дестройер, който минава. Така, обаче, не, аз говоря за Нова надежда. Как започва на Ейбръмс? Пак е с дестройер, обаче е с сянката, която ти я виждаш само силуета. Еба си голямо. И виждаш един огромен силует на новата империя, който, нали, буквално затъмнява една планета, което е прекрасно. Наистина със страхотно самоосъзнаване на това какво прави и как го прави. Не повтаря, но реверансира, макар ще така дума няма. Това е прекрасно. Освен това, има една реплика, мисля, че първата реплика на филма беше I think this will make things right, или нещо от този сорт. Тоест, Ейбръмс недвусмислено чрез героя на героите си казва, абе, тук съм да оправя кащ. Така че, слайдте. Знаеш, Ибо, аз си мисля, че той не го е... не си го е поставил като цел. Дори да смятам, не си е. Смятам, много хубаво влезе. Той се е получил. Просто му се е получил. Да, от сърце и влага в цялото си майсторство и усилие наистина да не фейлне. Mm-hmm. Така, аз ще се фокусирам. Значи, от трима ви съм т.е. 90% съм съгласен с нещата, които казвате. Ще обърна внимание на това, че може да няма някаква специфичност в трилогията, но аз пък също съм се предпазвал от спойлери и от каквато и да е бонус информация и спотови новини. С идеята точно да дайте ми каквото е, да го харесам, да е пюр, защото така по този начин съм гледал първите епизоди и сравнително в подобно информационно затъмнение съм гледал и прикол от трилогията, което ми е било напълно достатъчно и мога да оценя филмите, а не да се пренапомпвам и да се пренавивам. И в крайна сметка знаех за съществуването на нови герои, за това, че ще ми старите по някакъв начин ще са обвързани.
И това на мен беше напълно достатъчно и чаках да видя дали ще ме задоволят тия герои. И което се получи. Се получи много добре. Героите са много готини. И чернокожия Stormtrooper, към който всички постоянно се ебах, ни смятах. Който май все пак е клонинг. Който... Хубаво, дали е клонинг? Не, не. Отличат ги като деца. Да. Обяснението. Еди, какво се е случило? Едни черчета. Това може да, се аз приема. Моя хора. Аз не разбрах Ричер ли или Клонинг. Чакай, искам само това да си кажа, че той е Stormtrooper, не е просто откраднал шлем и така и дегизировката. И е наистина шейм за Stormtrooper-ите, тъй като той наистина се оказа много добър с стрелбата с бластер и може да оцелва мишена. Докато любимите ни Stormtrooper-и, те продължават да стрелят на посоки, каквото и да е разстоянието. И искам да си кажа, че Кайло Рен е изключителен БДС. Да, Кайло Рен е opening супер. Opening битката на пустинната планета, която мисля, че в трейлери сме гледали, където има такива сгорелки и така нататък. Там Кайло Рен има едно страхотна демонстрация на силата с такъв бластер изстрел и това със сигурност, аз бях такъв jaw dropping moment и казвам, фак, това е много яко. Да. И все пак изненадващо. И допълнение, J.J. Abrams с всеки следващ фантастичен филм, нали се вижда и в Star Trek работата му, 1 и 2, доста по-хубави му стават фантастиките. Това за Кайло Рен, което казваш също съм съгласен, това с бластера беше жестоко. На мен при Кайло Рен ми хареса това, че мотивацията му не е... Той не е просто някакъв лош човек, който прави лоши неща. Мотивацията му е вързана с тази родовата обремененост на семейство Скайуокър, което е много силен мотив, тъй като Star Wars винаги е било история за бащи и синове, може би за бащи и дъщери, ще видим в бъдеще. Може да се. Обаче, така или иначе е било за поколенията и за унаследяването не само на силата и на нейните положителни, но и на нейните отрицателни страни. И това, което ми хареса, е, че той, независимо дали носеше тая маска, защото е рицар на Рен, или просто защото е wannabe на Дарт Вейдър, за се опитва по някакъв начин да му подражава. Няма значение кое от двете. Всичките, когато казаха, че е рицар на Рен, всичките бяха с anyway, такива... Anyway, мисълта ми е, че той под тая маска беше обикновен човек, който беше ужасно оплашен. Той изпитваше страх. И който, между другото, за разлика от Вейдър, беше с една идея малко по-наясно със себе си. Той признаваше, че се двоуми какво да прави. И всъщност, той така е. Обаче, той имаше вътрешен конфликт емоционален. Каза борбата си, за да обясни. И това беше много готино. Това беше 21 век. При Вейдър това го нямаше. Има Вейдър, виж сега, това малко се възприеме като слабост. Особено... Това е слабост. Ама слабост и по-интересен е така. Може да е интересен, така, обаче му се губи това, че е безскрупулен и че... Така. Ама аз на Вейдър му вярвах, че е безкрупулен. Не, защото, той не проявява слабост. В империята какво ги прави? Не. Така, той не проявява слабост по никакъв начин. Да. Точно докато момента, нашия Кайло Рен фаща меч и почва за... Да. Обаче точно момента, в който той... Anger management. Точно абсолютно имаше много грижи с anger management. Точно момент... той имаше anger management със сигурност, беше даже почти комично. Но той по този, в този леко разглезен маниер, се държеше и Анакин. Той също имаше anger management. Да стане. Пак казвам, че е готино, защото съвпада. Има мислено. И това, което беше яко, чай, че почнах да плюя, докато говоря, е, че момента, в който Кайло Рен реално наистина тотално се отдели от светлото, което е било до някаква степен конфликт в него и отиде наистина в мрака, която спойлер, когато уби един важен персонаж. Това убийство беше важно за самия него и не случайно той се като fuck it, след като уби баща си, той му каза благодаря ти. Което пак не е спойлер, защото ние не казваме кой е баща му. Кой е баща му. Той каза благодаря ти, преди да го бутне в пропастта там. Така, да. Което беше много силен мотив. Той му благодари за това, че благодарение на тази смърт, на това убийство, той най-вероятно наистина ще скъси изцяло с Скайуокър. И ще отида към тъмната страна, което е много, много готин. Втори филм тази година, където убийството осмисля живота на главен персонаж. Кое е първото? Което много ми харесва. При Уди Алън, сори, вземи спойлер. Вземи той спойлер. Спойлер гай. Добре, ще проще го кътнем, няма да питам. Кажи се. Не, какво да кажа. Ти го каза вече, така е. А това ли беше изречението? Втория филм? Не, аз забравих какво искам да кажа. Аз съм толкова доволен от себе си. Добре. Ние за кой филм говорим? Вземи тоя спойлер за Уди Алън. Много ме кефи, че... Аз се притеснявах малко за това, че Джордж Лукас каза, че винаги искал да бъде
ще използвам гадния израз, защото то не е израз, да е определен, сапунен опера, това е ужасно, според мен. Не се. Това е като, как да кажа, като при едно време кралете, нормално е, нали, bloodline-а да се отразява по някакъв начин. Също така е нормално в военни семейства, като започнеш до 10-то коляно да са или пълководци, или някакви герои, знаеме, предава се в семейството този комплекс за малоценност, че твоите родители са някакви герои по стената, знаят се, пък ти по някакъв начин не мога да реализираш себе си. И аз лично виждам много добре приложено в образа, в който ти каза, и за Вейдър, който не е Вейдър, е легенда за този човек. И малко не съм доволен аз от Кайло Рен от тази гледна точка, че искам да знам повече. Искам да знам как се зародил конфликт в него, как се учил при Люк и казва, искам да съм голям. От какво му се ражда? От желанието за чиста сила или иска просто да бъде най-добрия джедай? Той както Анакин Скайлокър искаше да бъде най-големия. Къде точно му се крие проблема на този човек? Мога на второ гледане да ми се изясни? Аз мисля, че това е нещо, което ще се изяснява. Да, дано втора серия. Хареса ми и между другото това да имаш силата да решиш вътрешния си конфликт по този начин, защото при Анакин се получи малко е така, той беше наказан. Заставен, той излъга гония. То си го реши. Тук той си го реши сам за себе си по един брутален начин, който всички ние очаквахме. Знаехме, че се случи, но все пак това е като, нали, не всеки има да свърши тая работа. Това, което Дрин каза, аз искам да допълня, че всъщност в целия сюжет на филма за мен нямаше грам изненада, но това не го смятам като някаква минус на историята. И той не се и опитва, по никакъв да. Начин. Да, всичко, което се случваше, беше очаквано от мене. И именно това, според мен, е едно от гъдълските неща, че хем не те дразни и същевременно му се кефиш безкрайно много, защото е някакъв невероятен експириенс. Да влезеш отново в този свят, независимо от развитието на новата сюжетна нишка, момчетата и момичетата много добре се справят. Yes. Много ми изкефи това, че Рей, аз бях много скептичен към Рей, защото трейлерите не позволяваха да дадем доколко тя ще бъде силен герой, силен персонаж, с персонаж, който взима решения, който прави неща почти до степен на безразсъдство, когато се изправя срещу родата, може би. Това ми хареса при нея, че тя не просто драматургично беше решена адекватно, но мацката играеше супер и тя е дебютант почти. Тя има някакви... Това е първият голям филм. Много ми скефи. Джон Боега по никакъв начин няма никакви забележки. Просто към героя му все още не съм много сигурен какво да мисля с самия герой. Но тя ми хареса, защото тя наистина беше до голяма степен някаква рефлексия на Люк. Може би защото пак пусти на планета, пак, нали, с някакви мечти да лети в космоса. Нали. Той е мономит на Джозеф Кембъл, който говорихме преди. Тук също го има, пак е приложен, но ми хареса, че е леко по-обърната перспективата и нямам никакви забележки към каста изобщо. Да. Имам до някъде забележки към два персонажа, Капитан Фазма и Пол Дамерон, които според мен трябваше да бъдат използвани малко повече. Някакси заявката за тях не беше по-голяма, отколкото беше реализирана. Говорихме за заявка в трейлера. Не, аз говоря за това, че във филма и двамата са ключови за своите лагери. Откъде знаеш, че това няма да се развие в това? Това е в контекста на този филм. Говорим за този филм. Когато говорим за този филм, все пак трябва да го съдим за него. Може би след време, когато Капитан Фазми и Пол Дамерон са станали наистина супер култови с идването на следващите филми, това ще е различно. Пол Дамерон за момента той си зададе абсолютно заявка за нов Хан Соло. На този етап не ми беше достатъчно. Ема напротив, той е с готин опенинг, защото той ти прави моста между. Той ти прави моста между планетата, която опустошават, и Stormtrooper, защото не знаем. Да, тук ще дам един друг проблем. И той се прави контакта между двамата, които са гръбнака на този филм, и се измества се, нали? И в крайна сметка, след това пак се връща. На мен не ми беше достатъчно. Освен това, другото, което имам като забележка, бъде, че аз харесах филма, но имам забележки, твърде много случайности в първите 20-30 минути. Някакви неща, дори появата на Хан Соло и Чуи, която в трейлера ми хареса повече, колкото в филма, защото в филма беше
Напротив, факто, тогава си ги засичат и си казвам, много ясно, че са... Ама не, не, че да, не ясно, че човека, много ясно, галактиката, абсурд. Ти, тук Земята е голяма, говорим за космоса. Уау. Не, не, самият факт, че на Джако, тя се засича с робота, после виждат хилядолетния сокол. Единственото извинение е The Force. Е сила, да, което е леко ефтино извинение за мен. Но интродюсването на Millennium Falcon беше уникално. А какво зоня? Май го това Бокук и след малко добре при Бокук. Ема защо е първо... Онова започне да се шляете, те са на една планета. Много съвпадение, човек. Съвпадение. Хело, една история трябва да бъде разказана. Това беше просто брутално. А, окей, нека да мине тогава. Какво пише? 10 месеца по-късно в топката се обикали и стига до скавенджерката. Мен това не ме дразни. Тя през цялото време обикали, в смисъл нормално. Аз имам проблем с натрупването на тези съвпадения. Едно, две, три, на трето вече почвам леко да се дразна. Не ми е голям драг, не ми е голям проблем, че има. Окей, ми е драма. Би ги срещнал. Не съм Лоренс Казан, нали? Има... Вероятно... Не, не сме взели милиони. Нещо... Да, не сме взели милионите, за ти кажем. Да. пак казвам, това пак е дребнаво е, честно. Не искам да кажа дребнаво, ама е... Глед са, Светле, значи една история трябва да се подчинява на определени... Някаква вътрешна да. На мен не ми беше нелогично абсолютно нищо. Мен не ме издразни чак толкова, колкото Бог. Мен ми издразниха Bounty Hunter-ите в това и тия съществата, топките CGI, пълни война. Не знам какво беше, това трябваше да го дрежат. Лошите филми са известни с това. Ако нещо ти трябва да се да си предвижиш действието, или някой казва б-б-б, репликата го изплюва, да, или по случайно сващам някакъв герой, чиято място... Филмът е лош, за да го... Не, казваме това. Да, това са минуси. Просто казваме нещата, които не ми допадаха. И аз имам забележки по отношение на поддържащите герои, с изключение на Мас, нали Мас си беше името? Мас е супер. Във второто. Тя толкова много ми хареса, въпреки че и тя носи отгласи на други познати герои. Да. Все пак живяла 1000 години, не беше нали най-мъдрата, но тя беше такъв от житейския опит при нея беше, а не обръгнала спусната светлината отгоре. И, защото е конвиниент, е така да има прекрасния точен житейски опит. Не, моля ти се! Естествено, живее на някаква изпърдяна планета. Не, в някаква изпърдяна планета. Тя ти радна. Да, видя ли само като флея, като ка. Тя ти е кантина. Соло и само някаква гробна тишина. Има, има и хистори, има хистори в персонажа, което е и харесва и Луки. Луки. Ако имах, чуй, ако имах шапка, оказа, че чуй, абсолютно всички го харесват. И онарето му превръзваше там. Лека рана. Не, спокойно чуя и с fucking fine, fuckable. Знаеш ли да го обръзваш? И тако е нещо. О, да, не, тако е го... Нещо му правя по раната и го сваля бак. Лекинка, много лекинка тривия за Капитан Фазма. Трябва да го кажа, защото съм голям фен. Капитан Фазма, името откъде идва. Джей Джей Ебрамс е голям фен на... Фантазъм, филма на Дон Коскарели, който аз също много харесвам. Няма нищо общо с Star Wars Фантазъм, но трябва да го кажа, да покрием с Фантазъм тук. Да. Покритие да. Трябва да има. Нищо общо няма, но самия Ебрамс е помогнал на Коскарели да реставрира филма, да направи на някакво там ново копие. И покрит цялото нещо, някакъв реверанс към него, Фазма идва от Фантазъм по някакъв начин. Което е някаква триви, която няма никаква функция в нашия разговор, но трябваше да го кажа. Да, пък Бен е на Бен Бърт. Така ли? Не. На Бен Кеноби, може би. Бен Бърт е най-важен човек в Star Wars, бе. Добре, да, знаем. Знаем. Всички знаем. Нека да кажем две думи за другия поддържащ герой, който явно ще има огромна роля. И кой още не ми хареса? Доналд Глисън, как му беше? Ханс Хъс Хъс. Доналд Глисън. Не ми хареса. Само Дона, бе. И аз мисля, че е Доналд. Ами британци, какво ги правиш? Въпросът е, че между Кайло и него има нещо като така братското съревнование, като доведения син и истинския син. Не знам дали такъв случая, но естествено не е. Но много ми харесва и според мен за бъдеще може да има яка... Да, може да е интересен. Но той самия, не ми хареса твоята любима Тумаче. Сцена с навикването на нацистите, с сигурите отзад. Мен просто ми изглежда супер добро. Ама не е тумъч, и всички викат, окей, тумъче. Искам за неговия. Тумъче, на мен не ми хареса да там, той, може би той самия. Всъщност мен ми хареса навсякъде без тази сцена. Кажи, че ти. Мен ти ми хареса усетил... самата сцена. Как... А не това, че, са, че изглежда елфа? Като. Да. Мисъл, не се кефя на Хитлер и на такова. Просто не, очевидно е, че ако нямаше Втора световна война, много от яките филми, на които ние се кефим, нямаше да ги има, защото. Аз... Тия неща, постройката, кадъра, тия беха на базата в Норвегия. Целият Star Wars е коментар върху нацизма. Те са с униформи, ама никъде не няма сложни пречупени кръстови символи. Ема не, всяка... Цветовете, абсолютно всичко мирише на нацизъм от това. 100%. Да, да.
Да. И като български режисьор. Нека да сложим и това, ако случайно не е разбрал нацистката. И не, добре, нека да кажа. Не, бе, сцената беше епик, но беше много буквално. Много буквално. Да поговорим за шефа. Беше яко защо. Окей, и да ти компенсират на това, че ти промиват главата с някакви си, нали, зик, бик, смайл. Какво направиха? Най-новата инсталация, планета, звезда, разрушител и не знам си какво, изстреля някакъв нов лъч или whatever и те разруши. Бяха няколко лъча. Ема той започна като едно и се разпръсна и разцепи няколко планети и кажеш, тук има още по-сериозно оръжие. Нека да кажем за оригиналния каст, който е включен в... Кажи. Нека да говорим за злодея. Злодея ще една ли краеш? Смисъл така, да не. Кажи за оригиналния каст. Оригиналния каст, аз смятам, че е използван изключително правилно. В смисъл съптъл, много на места и с внимание към новата публика. Без да досажда. И без да отнемат отново. Без да има too much моменти, с леки намигванки. Страшно съм доволна от представянето, естествено, на Харисън Форд. Въпреки, че аз в интерес на истината очаквах да бъде доста по-хилериус. Не може! Да. И много по... неправилно, като не знам, някакси ме изкефи доста повече от това, което очакват. Лея, аз не мога да я позная. Това ми е проблем, много жестоки. Чисто визуално не мога да я позная. И като присъствие също така. Тази невинност очевидно се... Ще устаряват по-кофти. Еми, да. Освен това е по-лоша актриса, отколкото и в първите епизоди. Да, и както и ти казах и зад кадър, нямаш наблюдение в Граджо как устарява и как се променя като актриса. Това е много добре. С Харисън Форд имаш, ти имаш 25-30 години период, с който просто се появява и какво да направиш. Да. Те бяха заявили, че това ще бъде филм за новото поколение. Наистина е хубаво, че в никакъв случай не беше блъскано така in your face. Ето тук са един Харисън Форд, ще сложим. Той беше много як гид на младите. Това беше много яко. И за Люк Скайуокър, който се чудеха защо го няма на постер. Много яка ролята на... И прехвърлянето на щафетата, ако може така да се каже. И към Рей, и към всички останали. Това беше просто супер. Да, това беше новото условие за това, което си говорихме в предаването, което снимахме там април-май. Много беше важно за мен този преход между поколенията да се случи адекватно. С тези старите актьори и връзката им с новите, смятам, че се е получило наистина адски не in your face, много плавно, много приятно. Хареса ми особено много това, че Люк не е това сигурно асо, което ще хвърлиш и кажеш, тук има един Люк, дай да размаха меч и нали, да оправи положението. Той беше наистина нещо, което те първа ще се развива по някакъв начин. А смяташ ли, че Люк трябва да стане еквивалент на Йода? В смисъл да размахва меч само при някаква супер мега крайна необходимост? Не, аз така си го представям. Когато ти удържиш... Аз не го възприемам по този начин. Не смятам, че това е героя. Не, по принцип за бъдещето. Не, аз смятам, че ако действото изисква той да размахва меч, той трябва да размахва Йода. Меч. Именно, да, съгласен не. Но по-скоро ще е Оби-Ван Кеноби. Не, Хан Соло, не Хан Соло е Оби-Ван Кеноби. Коби. Оби-Ван Дженоби. Не, смисъл, той е възрастният, който инициира младите. И впоследствие, нали... Окей, но... И беше и от Индиана Джонс. Какво правиш? Ще мислиме в движение? Но не мога ли да използваме силата това хлоя? Не работи по този начин. Да. Той искаш да кажеш за Сноук? Не, искахме за най-големия злодей, нищо не казахме. Добре, давай да го казваме. Аз искам това, дето ми беше трън в очите, не искам да обсъждам драматургията, защото той, да кажем, като императора в Империята от връщане на удара. Виждаме го само като мега злодея. И явно ще се развива в следващите епизоди. И аз знаех, че той ще бъде, това го бях чул, това се бях спомнял, че ще бъде голям. И като го видях, седнал на някакъв трон. Това огромно същество, светнато като в църква. И казах, не, нелепо това е ужасно. Нелепо изгледаш, това е ужасно. Тия габарит. Това е огромно. Му е такава. Аз се сетих за Танос в Марвелс. Да. И човек накрая като мръдна това холограмата и казах,
Супер, да. Яко! Аз също се бях притеснил, че... Не, няма как със сигурност да знаем, но аз също си казах, че ще е налепо, ако се бие с някакъв колос. Аз като видях, просто като изглеждаше ми някакво такова... защо трябва да е някакъв, защото беше някакъв деформиран ли е, нали? Нещо имаше тук на устата. А не го виждахме хубаво, защото е холограма. Не ми прилича, че императора знаеш, че все пак е човек. Имаш някакво бекстори, което те първо се разкрие. Мен много ме притеснява, защото Сноук от една страна интересен с това, че почти нищо не знаем за него. Виждаме го в 2-3 сцени за малко. Интересен е, много е балансиран, много е такъв умерен, убран. Това, което ме кефеше дизайнерски, сценографски, ти казваш, че имаш забележки, в сцената много ми хареса, защото има някакъв почти религиозен мотив вътре, с огряването отзад, с омрака. Това, което ми хареса, беше музиката, докато те присъстваха при него, и като цяло Уилямс, не мога да кажа, че Джон Уилямс нещо изпъкна, освен с темата на Рей, която беше много хубава. Може и при второ трето слушане ще ми гроне повече. Ясно, че е бог, но ние сме атеисти. Сега, друго много важно нещо. Ако Сноук бъде по правилен начин обяснен като Ориджин, аз ще съм много окей. Мен притеснява този Ориджин как ще бъде обяснен, защото всичко трябва да обясня, че бъде яко. 100%. Явно ще е нещо в историята от миналото между епизод 3, между епизод 6 и 7, но да се надявам да го измисля добре. Това е измислено приблизително. Нека не намесват божествени елементи, защото ще е... С това, че съществува силата, да, това е достатъчно. Преди финалните думи и за BB-8 да дам аз... Да, BB-8 е супер! Това се запаси, за да беше яко. Като направих така на него, дето го казаш, и се сетих веднага. Доста добре. И как се върза с тия в... И това между другото... Ако не се лъжа, ти каза някъде, те чух, че BB-8 не ти харесал. Какво? Няма такова нещо. Кой? Дримов. Аз? Кога бе? Портокарите в Био Дет са брандирани като BB-8. Ти излизах от прожекцията ми с стори, че каза нещо. Подобно не бях така. Между това е такава роботската аналогия и на актьорите. Аз Артодито. И за актьори, защото старите роботи почти ги няма, но BB-8 е една от звездите, нали? Да. Което пак е готино. Пак, нали, не са наблъскали всички, нали? Даже Артодито почти го няма. Трипио там за малко. Да. Не, има ги реално, появяват се други. Да, въпросът е, че не... Трипио, който между другото беше с червена ръка, познайте защо. Прекалим е след като Мастър Люк някъде отишъл да си почива. Беше му червена, но накрая му беше пак златна. Няма значение, защото явно си е почина. Не, беше си червена. Май беше с златна. Няма значение, това ще се види на второ-трето гледане. Утре. Да. Не, ми... И хубавото е, че във филма няма досаден глупав, като Джар Джар, примерно, комик. Комик релифа се случваше между химията между... и беше имаше, супер. Имаше много яка химия теорите, между Джон Боега и Дейзи. Да, между него и Денрон имаше. И между него и Денрон. Абе, абсолютно между всички, да. И толкова яко, аз наистина и на теб ти казах пак зад кадър. Ти да викаш, че няма химия между тях, има. И сега хеми да те подразна, хеми честно казано, с удоволствие пак би ги гледал и ще ги гледам. По-добра химия, отколкото Лея и Хан. При Лея и Хан си беше абсолютно свалческата такава, нали? Не, беше на харесваме и така. Беше с селф-референс за години, те се видяха, беше като в Индиана Джонс. Аз пак си го цитирам, като различно е, те се познават. Умор. То беше коментар на цялото, да, нас да и аз. А ти говориш за четвърти Индиана Джонс. И аз за четвърти Индиана Джонс. Не, тъп, не, тъп, аз говоря за не за сегашната им среща, а за Ориджин. Четвърти, пети и шести епизод, в който се свалят още. Това е преди. Като млади, много е гадълско. Добре, добре. Давам ви право на финални думи. Най-якото нещо, с което ще запомниш този епизод. Как се разплака след него? Абе, престани сега. Искахме да накараме да се разплача в ефира. Питат нея сега, тихичко. Най-якото, което ще ни остане като образ е Рей. Добре. Просто момичето е top of the pop. Много, много, много ме изкефи момичето. Страхотно е и начина по който... А, битките! Колко бяха прекрасни битките! Така... Не претенциозно. Супер! В смисъл? Добре, нищо. Какво бе? Смятам, че... Даже аз по едно време имаше... Казахме си го пак преди това. Имаше момент, в който битката между двама от главните герои в гората се развиваше и прехвърлиха, разбира се, паралелен монтаж към голямата битка, разрушавайки звездата на новата звезда на смъртта. Беше невероятно удоволствие за мен. Майсторство. Да, има и много як дълъг кадър, когато Пол Дамерон ги
Аз се вързах. Много яко направено, завързваш се на фльонга, докато го гледаш, освен това. Цялата хореография. Пати пилота. Монетка. А той това имаше и репликата беше. Вау, това, което аз ще ти кажа. Много неща ми харесаха. Самата Рей, как пилотирах хилядолетния скок. Това ще я да кажа, защото беше наистина. То цялата билдъпа към сцената, не защото беше най-макс. Не, тази конкретна сцена. Да, но билдъпа към сцената, не, как бягат, трябва да се спасят и нали, това трошката изведнъж Millennium Falcon. И като почна да пилотират и там изстрелях и такой беше много динамично, яка и така... Сторваше всеки момент. Смисъл, цялата сцена е абсолютен пауър. И да, екшена е много, на много високо ниво. Добре, аз съм съгласен. Хореография, екшен, визия, това, че имаш практика и неща. И много дарк. Много дарк. Дарк е. Да. На мен е любимата... Значи, мен много ми хареса диалога. Не беше кринджвърти, да. Беше много диалога, як диалог. Да. Много, много яко подаване на реплики, с придвижване на действо чрез диалога, което е много хубаво. Това, което на мен ще ми остане като сцена, за съжаление, това е най-големия спойлер. Ако до сега сте гледали, fuck it. Спрете да гледате сега. Единствената сцена в Силата се пробужда, която не ми беше нова надежда, ми беше Империята отвръща на удара, беше сцената, в която загина Хан Соло. Тя беше изцяло и сценографски. Гери умрял там. Да, тя беше и сценографски, защото където се развива действието, и като драматургия беше... Абсолютно така, хардбрейкинг. Бен. Окей. Това ми е моят нещо. Това е моят нещо, особено като го фърли надолу. Ще е много тегаво. А ти, Дримов? Аз ще го запомня с когато влезнаха при Мас и като казах, тук всички ни разпознаха и стана една така с бяло лице, с едно гримче. Е, това е герой, който няма никаква роля, освен да каже, намерихме. И да бъде секси. И да бъде секси. Това ще е новия Боба Фет. Бут ли си? Супер беше. Беше ми някакво лева. Супер беше. Новия Джаба... Не, новия Боба Фет. Боба Фет. А, Боба Фет. Та, ако не се появи в следващия епизод, аз бойкотирам Стар Уорс. Но знаем какво се... Не, разбираш. Край. Знаем какво се случва с Фет. Дето говориш и той по смешен начин. Мене керактерите ми харесаха адски много. Не очаквах героите да ми допаднат и актьорите ми допаднаха. Не, това най-ново се радва. Аз не мога да откроя битката като така специална. От другите епизоди ще има. В епизод 1 под рейса беше смазващ. Според мен в този филм нямаше нищо по-добро. Не, и самата битка накрая с... Не, това не беше. Боя с мечове. Боя с мечове. Два различни, два типа сцени са. За едно. Okay. Да. Това, което се радвам, е, че сега като си говоря за филма, се ентусиазирам. Значи имам забележки много. Това ще е моето финално и повече няма да говоря. Аз отидох с такова... То не е желание. Очаквах да има филма проблеми, но да ми изкефи на макс от този тип, който въобще не ме интересува какви са глупостите. Да, като излезе да лета във въздуха, да се обаждам на нашите и да кажа, айде, утре билетите на всичките приятели, отиваме ли заедно? Това не ми се случи. Това е мой проблем. Но филма ми хареса и когато си мисля за него, въпреки проблемите, които ние не изтъкнахме всички, по-скоро положително се получава, аз очаквам да бъде и по-отрицателно, въпреки тия неща ми хареса и сега, докато говориме, ми е приятно да говоря с него. Ентусиазиран съм, не казвам, помниш ли тази тъпоти? А, имаше тъпоти. Точно. В този филм имаше глупости. Можеш да ги игнорираш с... Не са толкова натрапчиви. Но това е не получи това мене рецията. В Нова надежда имаш глупости, в Империята имаш глупости. Точно това усещане, че всеки Star Wars филм, който съм гледал до сега, дори и по-слабите, като е свършил, съм нямал търпение да го гледам пак. При това бях такъв. Не трябва някакво време да минем, нужда малко да помедитирам. Нали? Така че това абсолютно го усещам и аз по този начин. И въпреки ще ти кажа да кажа финални думи, все пак много ми е интересно. С по едно изречение всеки да каже какво горе-долу очаква, не в смисъл чак какво очаква, а по-скоро се надява да види развито в епизод 8. Очаквам развитието на Кайло Рен. Okay. С огромно нетърпение. Okay. Искам да видя Люк Скайуокър, колко ще му е голяма ролята в епизод 8. И много други неща, но примерно. Ще ми е интересно той как ще влезе. Mm-hmm. Ами аз искам героите, то е ясно, но всички, искам цялата вселена. Но всичко искам да видя как се развие. Искам един герой. Човек, детес от Карница. Аз много искам и се надявам да го развия, това ще кажа. Конфликта между Кайло Рен и този. Хъкс. Според мен може да стане нещо много интересно извън Скайуокър семейството. Дано. За мен е много важно да бъде по някакъв начин обяснено сюжетно, дали чрез бекграунд някакъв, този джедайски бой накрая,
който за мен беше едно от много спорните неща, особено когато Фин се би с Кайло. Фин е джедай, бе. Защото Фин дали е джедай или не, не става ясно за мен. За мен този човек за сега поне по нищо не се показва, че има силата. За Рей го разбирам това нещо, освен това той беше ранен, Кайло имаше някакви земетресения. Разбираш го, тя през цялото време беше доста, нали, така, дефанзивна в боя. Това ми хареса с нея по-скоро, не ми хареса толкова с Фин. И ние видяхме да използва Дисплинар на троеци. Фин не издържа много, реално погледнато. Това е ясно, Фин не издържа много, той почти умря реално. Но мисля, че при нея това беше ясно. Тя има, тя има гена на Анакин, очевидно, много силна. Тя някъде в средата започна да че владее. Така, това е едното нещо само и другото е Сноук. Много ми интересен бекграунда на ядрото на злото. Как, по какъв начин е свързано? По-скоро малко ще го запецнат и в 8 и сигурно в 9 ще ескалира и тогава ще. Да, и това, което дрим. Аз обаче пък смятам точно обратното, че Сноук ще го оправят в 8-ми епизод. И Кайло ще стане. Кайло ще стане в 9-ти, ще ти бъде по теория. Да, това са такива много яки фенски спекулации. Сериозно? За това, което и Дринов каза, че е важно и може би е хубаво, нали, надявам се да видим много различен Star Wars с следващия. Аз това също много искам да. След като имаш различни режисьори, аз съм почти убедена, че това ще е така. Ако трябва да се убедим на едно мнение, какво да очакваме от следващите епизоди 8 и 9, да, ако не. Ако не са по-добри от епизод 7, то поне да не са по-зле от епизод 7. Или... То е ясно, че всички ще бъдат по-добри от 1, 2 и 3. Благодарим на Благо Иванов, Димитър Дримов и Светли Дамянова за феноменалната дискусия, която си спретнахме за Междузвездни войни. Силата се пробужда. Ние имаме нужда от сън, преди да се пробудим отново. И това е, забавлявайте се и със следващите ни епизоди. Кога ще са те, няма да ви кажем. Не забравяйте да споделите своето мнение или да ни оплюете, или да ни похвалите. Естествено, фокусирайте се върху коментарите за филма на J.J. Abrams. И това е. Subscribe. До следващия път от всички. Чао, чао. May the force be with you. Всеки път го забравя.